Точно това е. Защото ние, когато бяхме комисия, като дойде тогава Сакскобургготски, ние подготвяхме една промяна в закона. Понеже очаквахме, че Сакскобургготски, като човек, който е пострадал от държавна сигурност, ще продължи тази политика. Не се случи тази работа. Кой каза, че е пострадал от държавна сигурност? Е, има оперативна разработка, паразити. Дойди при него, при нас дойде Асен Душанов. Вие, господин Андреев, който сте изчели толкова много, мислите, че всяка една разработка е насочена срещу... Вече знам. Благодаря ви, господин Андреев. Има дело за оперативна разработка, означава, че е жертва. Много хора с дело за оперативна разработка са били всъщност приятели на системата. Добре, дайте да се върнем с ситуацията сега. Първо, да ви питам, следите темата. Мислите ли, че ще затворят комисията? Да не би да е драмата в Евтим Костадинов, че вече не е техен на БСП. Аз искам преди всичко да направя една оговорка. С господин Андреев сме приятели. С господин Евтим Костадинов също. Той ме е търсил, когато искаше да бъде кмет на Добрич. Правихме ни конспиративни срещи. Помагал съм му. Конспиративни, защото сте от този бранш. Той никога не е бил. Той е милиционер. Той е селски детектив. Но той беше от друго лоби на Позитано и затова търсише моята помощ, независимо, че аз бях от държавна сигурност. Добре, кажете ми, драмата с него ли? Нищо лично нямам. Не, питам ми друго. Евтим Костадинов, нали, така или иначе, комисията работи, излязаха много неща. Да не би причината да е отново в пост? Понеже вече не е толкова на БСП този човек, дай да я махнем. Според мен причината не е в селския детектив Костадинов. Пак селски детектив. Такъв си е човекът, той не може да избяга. Гледайте, той страда от един синдром на отхвърления любовник, според мен. Къде отидахме сега? Сега ще ви обясня. Той е отхвърлен като кандидатство в първи факултет Симеоново, държавна сигурност. Приемат го в милицията. И оттам нататък ми напомни един вид, ти с Мара Койтус осъществили. Той казва, не, тази курва ми отказа близо. Това е проблемът. При Евтим Костадинов. Добре, аз разбирам, говорим за комисията. Дайте да не го персонализираме. Говорим за комисията. Това, което каза господин Андреев, в отношението към държавна сигурност все още продължава да има идеология на база антикомунизъм. Не е проблемът на определена категория хора, които, ако са пострадали от този режим, аз ги разбирам и ги оправдавам. А защо да няма антикомунизъм? Но хора, като Евтим Костадинов, прононсиран диш комунист, да ми говори срещу държавна сигурност, това е вече гал. Но да чуем, господин Андреев, защо сега пак затваря? Значи аз не смятам, че проблем е персонален. Защото нека да не забравяме, че Евтим Костадинов беше излъчен точно от Станишев на времето. Да. Така. Как ги затворим? Вие знаете ли как се придобива агент? Трудно. Това не е да правиш розово масло. Чуйте ме. Съгласен съм, че е да правиш розово масло. Един човек се придобива още повече. В тези условия се придобива много по-трудно. А какво още има тези условия, сони от преди 50 години? Преди това знаете ли колко много по-лесно беше, защото там имаше сблъсък на две идеологии и два лагера. Сега всички сме в един кюб. Те идеологически повече работят идеологически строй. Така се търсеха хора. Ходиха до доносници и топяха комшиите и приятелите си. Това е още най-голяма грешка. Ние говорим за разузнаване, не говорим. После такава категория оперативна доносник няма. Според мен хората от комисията съвсем целенасочено объркаха тези понятия. Сътрудник, какво се нарича? Не са комисията го бъркали. Доброволен писач. Ма не са комисията. Това го направи към медиите. Никакъв закон няма да видите израза доносник. Добре, но самите тези двамата съдници, морални съдници, господин Андреев, и слушайте ме, много ви моля. Чакай сега. Професор Стати. Ето говорим за професор Стати. Уважаван учен, ректор на УНСС. Работил към първо главно управление на ДС. Е, лошо ли? Така, само че преди да стане такъв, той написал донос за Румен Гечев, негов колега. Е, лошо ли? Факт. Някъде Румен Гечев е сгрешил, той иска да помогне на другаря си. Ма той не е само той. Разбирате ли? В тези служби, за да станеш добър професионалист, е трябвало да кажеш на практика, че защитаваш идеологията на партия. Ваши колеги, господин Кошлуков, чието имена излязоха. Валери Найденов, легенда българската журналистика. Гарелов, легенда българската журналистика. Пенчо Ковачев. Тома Томов. Добре. Тома Томов още не е излязъл, ще излезе сигурно. Тези хора с какво станаха по-лоши? Един Георги Фотев, наречен баща на българската социология, по-лош социолог ли е сега? Ама кой дава оценка? Става въпрос за истини, за знание. Дава оценка тия двама души, които обикарат студията. Единият се нарича Евтим Костадинов, селския детектив. Тук говорим...